Здравейте, уважаеми дами и господа, аз съм Владислав Апостолов и сега се обръщам към вас, към зрителите. Телефоните ще бъдат отворени и ще се включите в разговорите, в дебатите и дискусиите за важните, интересните, противоречивите, скандалните, неотложните неща и теми. През това време, докато чакаме първите зрители, е редно да хвърлим поглед към този изключително така сюрреалистичен казус, в който медията Свободна Европа, за която някои хора казаха, че вече нито изглежда толкова свободна, нито нещо изглежда като Европа, медия с много стара слава от едни други времена, която днес на базата на нещата, които публикува, е неузнаваема. Ето какво публикува тя. Само това изречение просто трябва да го споменем в една статия. Така, статия, която се появи като мнение в Свободна Европа. Относно демографска криза, миграция. Само четем, няма как децата на 100 000 мигранти да се почувстват пълноценна част от българското общество, ако са длъжни да учат аз съм българче. Без образователната система да й хрумва, че и те биха могли да научат българските деца на нещо и да обогатят живота им. Какво? По-голямо, не мога да си представя по-голямо безумие, да се публикува като, не като нещо с ирония, като някакво намигване, като някаква подигравка. Не, това не е иронично, това е сериозно. И за това авторката на тази позиция реално има предвид това. Слушаме ви. Ало, добър ден. Добър ден. Еми, хора, които нямат минало, нямат и бъдеще. Това е целта на това занимание. Да. Да се извлечи миналото на българите, те да се чувстват граждани на света. И както и става, 3 милиона българи изчезнаха от България. Не за друго, защото няма какво да работят. Нали, където нашата економика, свръх економика, работи със всичка сила, а пък 3 милиона българи в чужбина работят като прислужници. И те подобни. Така и с аз съм българче. Но това е само началото, върха, това е зергът. Всичко ще бъде избутано. Паметникът на Левски, паметникът на Шипка, все ще има паметници, ще изчезна. А ако отидете в Москва, примерно, аз съм ходил там много пъти, всичките царски паметници от времето на цар Петър, от времето на всичките царе, всичко стои непокътнато. Всички руски църкви са с първо направо стоят непокътнати. Даже се поддържат и се отпускат милиони рубли, даже и сега във войната, за поддръжката на тези църкви, за християнството. А докато тук в България, ние искаме да изчезнем от лицето на земята и може би някой друг народ да се засели на вашето место. Да речеме евреите, защото там да вече на евреите всичко им подпукало от всекъде, всички ги гонят от тези земи и те трябва, може би, да си намерят нова земя. Да, благодаря, господин. Благодарим ви. Така е, да. Сега няма да коментираме последната част от изказването. Само трябва да допълним все пак, че много църкви са унищожени от комунистите след идването на комунистическата власт след болшевишката революция в Русия. И аз също съм бил в Москва и всъщност една от най-красивите църкви там, църквата Исус Христос, е била унищожена тогава, взривена и сега е възстановена обаче. Тоест, възстановена е. Надяваме се другия процес да не се случва, взривяването на... Но това, тя като говорим за взривяване, това мнение, да, то е на човек-активист, краен, до много скоро подобни хора щяха да бъдат определени като радикални, маргинални, екстремни, периферни. Но когато такова мнение е легитимирано, макар и като, нали, като позиция на външен автор, като гост автор, но когато подобно мнение е легитимирано от голяма медия с чуждо финансиране, това я вкарва в оборот и вече се вкарва в разговор. Тоест, в почвата е пуснато отровното семе. Първо е такова мнение. Но идеята е да се вкара в разговора и за много хора това да се нормализира. Тоест, ако го игнорираш, за тях също е добре, защото се игнорира и това е нещо нормално, подобно нещо да се обсъжда. Затова трябва да има реакция и повечето хора, мисля, че реакциите в социалните мрежи са 95, сигурно към 5, на тежко възмущение, обагрено обаче с много приятен, хумористичен, остър огън срещу
авторите и срещу малцината, които поддържат подобно нещо, понеже трябва да им, първо трябва да има 100 000 мигранти. Нали, та, разбирам от това мнение. Второ, те трябва да, не те трябва да се интегрират и асимилират, а ние, т.е. в случая българския народ, но това разбира се може да го съпоставим с ситуацията в много европейски държави и народи, в много народи по целия свят. Мнозинството народа, хората трябва да се, ние да се интегрираме, да се асимилираме към мигрантите, които да обогатят живота на нашите деца с техните версии. Аз съм афганистанче, аз съм сирийче или аз съм швейцарче, няма значение. Няма чужденци, които да трябва да имат това изискване. И това, вижте, това не е изискване на самите чужденци, които идват. Той им се поставя от български автори, т.е. българските крайно либерални, крайно прогресистски мегафони на тази културна революция, течаща в целия западен свят, които в никакъв случай не представляват консенсуса на Запада. В никакъв случай. Това не е Запада, съжалявам. Не. Те искат да има интеграция към тях и те призовават чужденците да не се интегрират. Слушаме ви, ако има зрител, веднага... Добър ден, господин Апостолов. Кажете. Ало? Да, слушаме ви. Добър ден, слушаме ви. Янчева съм аз от Варна. Кажете. Възмутена съм до дъното на душата си от това нещо и още по-отчаиващо опасно е, че то излиза от перото, да кажа, на българка. Аз искам да знам на колко години е тая госпожа. Тя журналист ли? Какъв е? Кого представлява там? Мисля, че автор е активист. Европа. Активист на крайно либералната идеология. Но тя не е част от екипа на самата медия. Така че, да, но все пак. Ага, така. Либералната идеология... Крайно либерална. Я чух, крайно либерална, да. Ама тя е малко социална или социалистическа. Защото... И в друга насока тия хора се опитват да влияят нещо повече, даже са повлияли тук и там по света. И тая връзка, искам да кажа на нашите българи, дето ръкопляскаха и викаха ура на Сириза, гръцката социалистическа, да, ергокомунистическа партия, тя заявява разправа с тия, които от парламента, разбирайте, техния, депутатите на Сириза, да гласуват за одобряване на еднополовите бракове. Точно така. Аз съм възмутена още... Ето само може да го покажем на... колегите. Да, слушаме ви, може да покажем колегите. Сириза, ще гони точно във вашето предаване. Да. Не. Беше, сега съсещам на госпожа Рудов. Да. Когато стана дума за светогорските монаси, които отказват прием на един митрополит американец, само защото е кръстил две невръстни. Бебета, не невръстни, бебета, две бебенца ги е кръстил във Белгия, разбирайте, в християнското лоно, а те са деца на двама педераси. Да, благодарим ви, без обаче такива... Да, благодарим ви, госпожо. Така. Момент. Да. Ало? Да, но без вижте, без реплики, които бившия, могат да бъдат интерпретирани като обидни. Да. Бившия шеф на кабинета на патриарх Максим, вечна му памет, Иван Желев, с други думи, осъди светогорските монаси, защото, разбирате ли, той митрополит американецът нямал избор, нямал изход. Как няма изход? Той погазва и природните закони, и божествените закони. Да. Так, благодарим ви, да, благодарим ви, за да включим и други зрители. Благодарим ви, госпожо, благодарим ви за мнението. Само искаме да отново да кажем. Позициите, които изказваме тук, те не са срещу самите хора, които има хора с различна сексуална ориентация. В никакъв случай. Тук става въпрос за друго. Тук става въпрос за изцяло политическа идеология с политически цели, която много често е проектирана така, че да ограничава свободното слово на свободните хора
и против налагането на тази политическа идеология са повечето от нашите изказвания, повечето от зрителите, и тази зрителка също имаше според мен тази идея, този подход. Що се отнася до думи, които могат да бъдат интерпретирани като обидни, те също по никакъв начин не могат да бъдат приписвани и да се свързват с нас като медия и като телевизия. Ние критикуваме политическото налагане на конкретна идеология, която е в противоречие с мнението, с позициите, с волята на повечето хора. И ние не казваме, дайте да забраним веднага тази идеология, защото тя ни харесва. По-скоро тази идеология иска другото, иска забраната. Ние казваме, трябва да бъдем критични към тези идеологически набези срещу нещо, което много често е изключително проста базова истина. Тоест, тук се опитваме да посочим контурите на една културна революция, да посочим защо тя е опасна и да се опитаме да дадем и отговори и с ваша помощ. Преди да включим следващия зрител, само още едно мнение да покажем. Ето на Карлос Контрера, който е написал публикация. Тя се казва, няма да спрат само с аз съм българче и аз съм сигурен, че това е така. Защото това е само една от стъпките. Ние виждаме и забрани за изучаване на Шекспир, на Чосър в някои университети, защото те били, цитирам, това е точната дефиниция, която много от тези хора дават. Мъртви бели мъже. Починали бели мъже. Тоест те вече не съществуват, те са бели, те са мъже. Следователно, културното наследство, знанието, което са оставили, е толкова важно, дайте да го замениме с нещо ново, нещо модерно. Тоест едно скъсване рязко с тъканта на историята, на културата, на поколенията. Слушаме ви. Здравейте, господин Лодеж, Станимир Геремачев, Ивайло Град. Здравейте. Господин Лодеж, вижте какво. Днес, дали преди да почна по темата, днес е една дата на днешната дата в далечната 1988 година е основано независимото дружество защита правата на човека с председател или именят. Ние видяхме през годините как бяха подменени българските ценности и един достоен българин умря като куче, захвърлен на произвола на съдбата. Един достоен българин бори се за свободата на хората, за свободата на словото. Ето днес ние виждаме какъв е резултата, господин Лодеж. Управляват на хора безродници, хора, които не знаят българската история, оплюват се български национални герои. Никой нищо не знае за историята на македонските и тракийските българи, за македонските и тракийски комити. Абсолютно за тях нищо не се говори. Ето ни виждате какъв е резултатът. Това беше целта. Убиване на християнските ценности, узаконяване на еднополовите бракове, насаждане на омраза между българин срещу българин. И най-което беше гадното в България, създаде се партия на етническа и верска основа. Нито съм против турците, нито против оматите и евреите. Но те имат място в българските партии, както беше преди те са членували в съответните партии и така нататък. Ето как се убиха българските национални ценности. И от тук нататък българският народ не да сиди в къщи, а когато отиде да гласува, да избира достойни хора, а не хора, които му ги налагат едно или друго посолство. Всичко добро. Всичко добро, господине. Ами ето колко е важна всъщност реакцията. Защото когато се появи тази публикация, повечето хора, разбира се, изказаха критично мнение, възмутиха се, но много малко казаха, да, имаше едни спекулации, че едва ли не вече ще се забраня. Не, пуска се идеята. Идеята да циркулира в определени медии, в определени кръгове, да уври, както се казва, да ферментира в колективния либерален мозък. И оттам нататък вече, евентуално за в бъдещето, да се произведат отровните резултати. Но реакцията, този път съкрушително
консенсусната реакция на българите в социалните мрежи доведе всъщност до официално изявление на Министерството на образованието и науката, които усетиха, че иначе приятелски настроените към тях и тяхното управление медии им правят много, много лоша услуга, публикувайки подобни неща. И преди да включим следващия зрител, само ще изчетем официалната позиция от последните часове на Министерство на образованието и науката, категорична позиция. Аз съм българче, това го казва властта, министерството. Аз съм българче е задължително за всички ученици в България. Стихотворението Аз съм българче се изучава още в първи клас. В одобрената учебна програма на МОН, която е задължителна за всички училища в Република България, е записано, че учениците трябва да могат да рецитират творбата. Внушенията, че са възможни изменения заради чужди граждани, са лишени от смисъл, тъй като в България от години има ученици с друго гражданство, които се обучават в българската образователна система. За тях важат същите правила и в този смисъл те трябва и се научават да рецитират Аз съм българче още в първи клас. Опитът показва, че това не представлява трудност за децата. Това е отговор на гневната обществена реакция след публикацията в Свободна Европа, повтаряме, публикация на медия. Това не е спекулация от медия, която критикува властта или либералната идеология или пренаписването на миналото да е в съзвучие с модерните политически коректни правила и догми. Нали, това не е позиция на медия, която някой би опаковал като реакционерска, консервативна, крайно дясна. Тоест, отговорът на Министерството трябваше да е малко по-критичен към самата медия. Т.е. внушенията са на медията, на авторката на медията. Авторката внушава, че не просто е възможно. Тя призовава това да се случи. Т.е. една огромна, голяма по влияние с стара слава, с чуждо финансиране, включително медия на български език, публикува мнение на авторка, която е виден активист. Ясно е какви са и позициите. А със сигурност не се споделят от обществото. Тази медия публикува нейното мнение, че трябва и че е редно и че трябва да се мисли за това как да се направи така, че това стихотворение да не страхува чужденците. Ето какъв е отговор. Няма как. Отново повтаряме какво беше написано. Няма как децата на 100 000 мигранти да се почувстват пълноценна част от българското общество, ако са длъжни да учат Аз съм българче, без на образователната система да ѝ хрумва. Тоест, тя дава съвет на образователната система. И тук, може би, нашия съвет към образователната система е така малко по-силно, малко по- ярко да бяха посочили колко абсурдни са призивите в конкретна публикация на конкретна медия. Защото това не е лъжа, която някакви си са измислили. Но пак изключително добра новина е, че Министерството на образованието и науката реагира веднага и посочва истината. Естествено, че това стихотворение трябва да се рецитира. Естествено, че е абсурдно да се мисли, че заради чужди граждани, за да им е окей на тях и да не се почувстват по някакъв начин дискриминирани, трябва да премахнем Аз съм българче от българската образователна система. Така че браво от една страна на Министерството за позицията, но пак повтаряме къде е проблема. Проблема е в тази медийна пропагандна мрежа, която все по-често с тон на ескалация прокарва в публичното пространство подобни, да, абсурдни идеи. Факт. Обаче понякога, когато абсурдът се повтори 100 пъти и когато се приема от определени кръгове, този абсурд започва да става реалност. Абсурдът се превръща в институция, в закон, в норма, в правило. И това е нашата задача, да спрем абсурда в неговия зародиш. Тук това беше една идея, крайно неадекватна, абсурдна идея в зародиш. И какво стана? Обществената реакция, надяваме се, спря идеята в зародиш и предизвика тази светкавична реакция на Министерството, което посочва абсурда. А ние посочваме и източника на абсурда. Източника на абсурда е една медия, която, за съжаление, част от обществото, приемаща себе си за просветена, образована, прогресивна, важна, влиятелна, приема за някаква журналистическа библия. Много добре знаем за кои хора става въпрос, много добре знаем за какви идеи става въпрос. Та, може би е редно да се свали кредита на доверие, да се свали този капитал от доверие, натрупан от подобни медии, и да стане ясно, че всъщност те са периферни и те изразяват радикални идеи. Това са радикалните идеи, а не реакцията. Слушаме ви. Алло? Да.
Здравей, Апостоле! Здравейте! Обаждаме се... Аз се обаждам от София на 78 години, строителен инженер. Аз съм българче, ще се учи, ще чете, ще помни, ще благославя. Сега, българите, ще започнем да пееме Стани, стани, юнак балкански. И тих бял Дунав се вълнува. Това се предизвика сега. И това предстои. Сега, преди малко ви слушах за железните момчета. Да. Да. Емил Спакийски, 150 години, историята му е военна. Той е написал тук или един филм. Абе, господин, другарю или млади момче, как може да пропуснете един най-голем период? Кажете. Това е развитието на социализма на българските държавни железници. Ние знаем много добре историята на барон Хирш, на Русе Варна, от Истанбул до Ихтиман. После как са строени от Ниш до Ихтиман, как е строено от София, дедо Ясо, дето е гледал дедо Ясо, през Искърското дефиле, тунели, Галабец и Козница, тунелите на подбалканската линия. Ние знаеме Чайк експрес, 4 часа и 50 минути от София до Бургас, когато качвахме си леката кола тук в един вагон, легаме в спалния вагон, спираме на Бургас, разтоварват ни леката кола и там шариме до Слънчев бряг, до Созопол и така нататък. Ние знаеме електрификацията на българските държавни железници. Ние знаеме отвояването. Ние знаем, че те бяха една военизирана структура. БДЖ бяха военизирани. Имаше войски на Министерство на транспорта. Дали сме стотици милиони долари по второ направление за най-модерната техника, ласери, за изграждане на ЖП линиите. Устойчиви. Днес пък иски да ми говори, че Фердинанд се е вожил и кафето не му се е разлело. Фердинанд се е краднал от народа. Добре, господине, да, благодаря ви, господине, да, изказахте си, имахте време, развихте тезата, добавихте един исторически период и пласт към иначе изключително богатия, обилен, нюансиран разказ на господин Спахийски. Разбира се, ни очакваме следващ зрител и отново напомняме, за щастие, светкавична реакция на Министерството на образованието с изречението, внушенията, че са възможни изменения заради чужди граждани, са лишени от смисъл. Ние добавяме публикациите, в които радикални активисти призовават за премахването на стихотворения, като аз съм българче, от образователната система, за да може децата на мигрантите, 100 000 в тази публикация са цитирани, те да обогатят живота на българските дечица, тези публикации са лишени от смисъл. Тоест имаме нещо безсмислено, което за съжаление е подкрепено от ресурси и е подкрепено от сляпата вяра на един сегмент от българското общество, че тези хора, тези медии ни водят към някакъв прогрес, светло бъдеще, в което всички ще се разбираме за ръце, ще танцуваме, ще пеем кумбая на някакъв нов измислен език. Сигурност не е на български. Никой няма да има нужда да пее аз съм българче, защото никой няма да е българче. Нали? Много заблудени са тези хора, за съжаление. Тези хора все още психологически обитават една антиутопия, една дистопична реалност, в която такива неща като корени, земя, предци, наследство, кръв, семейство, род са архаизми. Не, не са. Не са. Не са. Ние може да влезем в бъдещето, да се развиваме, да имаме проспериращ живот, запазвайки тези важни ключови неща. И нещо повече, ние може би не може да просперираме, ако не ги запазим, ако ги изличим до крайност, ако ги изчегъртаме, ако ги унищожим.
именно за унищожение. Ето, защо тези медии, тези хора никога не говорят за, за добавяне някакво? Защо винаги започват от унищожение? От махане, от премахване, от изтриване, от заличаване, от преименуване. Това също е така интересна храна за размисъл. Първият им нагон, основният им импулс е на унищожението, на заличаването, на цензурата. Не е много свободно и не е много европейско да ви кажа. Слушаме ви. Добър ден, господин Апостолов. За много години. За много години. Не се чували тази година. Ами, това е такъв абсурд, такава арогантност, която просто не мога да повярвам, че тази жена, каква, как се нарича, българка ли е? Българка е, даже дори няма да я удостояваме няма сега, това с... Няма, няма значение, е идея, важна е идеята. Това е абсурда на хора, които наистина не знаят къде живеят. Защото тя, тази жена, дава ли си сметка, че всичките тия хора, които са мигранти и са дошли в България, те трябва да се съобразяват, те живеят в България и трябва да се съобразяват с бита на българите. Както българи, когато отидат някъде да живеят в чужбина, се съобразяват с бита, религията и там... Точно така. Да кажем, учебната система на страната, в която са. Точно така. А да попитаме тази жена, знае ли във Франция как се биска се държали, ако тя каже, че някой реши да каже, че не е французин или че няма да изучава френската тяхната учебна система. Тя дава ли си сметка? Знаете ли, за нещо друго се сетих преди време, когато чух, по-скоро вчера, когато чух този абсурд. Преди години, не помна в кое предаване, но мисля, че беше в предаването на Слави Трифонов, Вежди Рашидов излезе и майче единствения от българските депутати изрецитира «Аз съм българче от край до край». Това беше нещо много интересно. Аз искам в момента да попитам дали Кирил Петков или Асен Василев могат да излязат и да изрецитират това стихотворение. За мен е, не само те, аз мисля, че и да кажем и президентството някой дали може да го изрецитира. За съжаление, наистина рибата се е вмирисала в главата. И смятам, че по-скоро трябва да се подписва или да се създаде един документ, в който тия мигранти добре дошли в България, но да се съобразяват с нашия бит, с нашата култура, с нашата система на обучение. Защото когато ние отидем в техни страни или където и да било, а най-вече в мюсюлмански страни, там са задължени жените да се покриват и не знам какво си нещо, което тук ние сме пътували. Да, различни да нрави, различни обичаи, различни норми. Да. Точно така. Да. И заради това аз смятам, че трябва на тази жена, която е написала, да я накарат да отиде в някоя страна и давам най-елементарния пример. В европейска страна, във Франция да отиде и да заяви нещо такова, че тя не е съгласна с френската система. Благодаря ви за вниманието. Благодаря. И приятен ден. Благодаря и аз. Наистина изключително окуражително е да се наблюдава тази реакция и припомняме, реакцията беше съобразена и провокирана изцяло с медийна пропаганда. Почти никой сериозен човек, който е коментирал темата, казва със скандала, не е казал, че тази власт в момента иска и има и е обявила цел такава за премахването на това стихотворение. Но се появява в медии, които знаем, че формират обществено мнение. Поне това им е целта. Да произведат консенсус, да го синтезират лабораторно и да вкарат в обращение някакви идеи. И точно този път обаче, толкова екстремна, толкова крайна, толкова неприемлива, толкова безумна и абсурдна беше конкретната идея за Аз съм българче, че провокира реакция, обратен ефект. Хората масово споделят стихотворението, припомнят си как са го учили, как са го рецитирали, разпространяват го, солидаризират се с... от една страна възмущение, от друга страна и присмех. Защото едно от най-ефективните оръжия срещу този тип отровни идеологии е присмеха.
както и в позицията на министерство се казва, лишено от смисъл. То е лишено от смисъл, но като много неща, които са лишени от смисъл, те са и смешни, те са смехотворни. Те трябва да бъдат усмяни. А авторката дори не е толкова важна. Тя е представител на тези организации, сайтове, които от години пропагандират подобни абсурдни, лишени от смисъл неща. Слушаме ли? Господин Апостол. Кажете. Искам да кажа, кой измисли първо тази дума в глобката? Аз не знам кой е измислил за правителство. Не че да ще там. Слушайте ме сега. Слушам ви. Колко сглобки е имало до при тази сглобка. Аз да питам, аз не ли сглобка, примерно, царя Сергей Станишев и Дуган. Това какво е? Това беше тройната коалиция. Точно така. Ами това се, аз и ама те му викат, те не му викат Атика. Това се е тройна коалиция. Ама за мен се е сглобка, бе, господин Апостолов. Аз с хубаво го говоря. И най-голямата сглобка, коя са на... Може да ви кажа сега, най-голямата сглобка международната, так, може да се каже, когато социалистите или комунисти, както искат да се наричат, ами направиха сглобка с капитализма, с Запада. А? Какво стана? И всичките са от държави отидоха. Това не е ли сглобка? Ами всеки. Основно за мен, господин Апостол, сглобката е интерес. А най-големият интерес се постига чрез сглобка или чрез съгласие или чрез събиране, как искат да го наричат. Толкова е просто, защо не... защо? Аз не ги защитавам тази сглобка, се едето казват, самия начин на управление, нали? То си има и добри работи и лоши, но за ним, те, дето са участвали в най-големи сглобки, да критикуват постоянно за сглобка. И това искам да кажа още малко само за... Тук, дето говоря за еднополните бракове. И що не ги признава? Вече и в Гърция има. Аз ще ви кажа, господин Апостол, никой не може да върне колелото на историята да го спре. И ще ви кажа, дънките, как беше лимона от Запада? Беше. Да не говорим, татуировките от деда дойдоха татусите? От там дойдоха. Ама не че да идват, те ги накарат на сила. Почвата е такава. Където намерят почва, тия неща са стават. Нямат почва. А те почти навсякъде, само че някъде има повече, някъде е по-малко. Това за мен е, но тия най-големите критикари са тия, които най-много са правили това, което критикуват. Има да моя само епиграма, аз така казвам. И приключвам. Когато тия някой взе да управлява и държи реч, казва, аз казвам така. Гърди посинели, извинявайте, гащи пожълтели. Той са бив гърди, че направи всичко, обаче като го дърде за управлява, той не може повече от тебе. Разбирате ли? От той да го критикува. Те са така. То и в работата е така. Аз съм имал да ви кажа, преди този човек много говори за соса инженера, дето така. И той, не знам дали много хвали така, ама той знае, че аз съм служил в железопътни войски. Мисичката техника, най-модерна за траверси, за релси, поставяне и изкопаване отдолу под кода, да обясня много дълго. Австрийска техника всичко беше. Австрийска. Да. И за това да му кажа на този човек, че 80-та година, когато дойде Запада, забрани, ком се казва, забрани модерни технологии за всички източни европейски комунистически държави. Тоест модерни технологии, ком, сигурно знаят много хора какво е това, спряха всички модерни технологии. И какво са на соца? Само за 5 години, от 85-та до 94 години си замина. Значи, ние ползваме от тях много модерни работи. Разбира се, и за това съм звих. Зато и сега, като сме близко, по-близки с тях, вижте вече какво навлиза особено. Аз говорих преди това само в медицината. Скенери, и така нататък, да не говорим. Да. А преди какво беше? Бимче, аспиринче и пеницилинче, господин. Добре, господин. Да. Всичко добро. Всичко хубаво, господине. И така, т.е. за няколко дена в реално време успяхме да видим за щастие този път наистина един ясен обществен отговор. Това беше и като един така мини социологически експеримент, един мини референдум. Тестваме най-екстремните идеи в определени медии и виждаме какъв е отговорът. Отговор е вълна от възмущение и от присмеха. Сега от аз съм българче, да видим хората, които казват аз съм американче. Какво се случва? С нощи станаха ясни резултатите от първичните президентски избори, които трябва да определят кандидата на републиканската партия за президент. Там фаворит беше Тръмп, но имаше интриги. Срещу него бяха доста добре представящият се принципно губернатор на Флорида Рон Десантис. Предложението на големия естаблишмент Ники Хейли, която
заема една или друга висша бюрократична длъжност в американска държава дълго време, свързана и с техния военно-промишлен комплекс. И много хора казват, че тя дори е нещо като троянски кон на другата опозиционната, в смисъл опозиционната на републиканците, но управляваща в Америка в момента демократическа партия. Имаше и други интересни кандидати, като младия Вивек Рамасвами, който обаче се отказа и официално подкрепи Доналд Тръмп, който, ето и новината, той помете, разби конкуренцията в Айова. Ето го и заглавието. Тръмп разби конкуренцията в Айова. Това е на първичните избори за кандидат за президент. Тоест, ако това продължи и на другите първични избори и на края на Конгреса на републиканците, Тръмп с същата доминираща мощ се озове начело и бъде избран, а това вчерашното събитие сигнализира, че точно натам се отива и че почти сигурно вече Тръмп с огромно мнозинство пред останалите си конкуренти ще бъде предложението кандидата на републиканската партия и ще се изправи през ноември, този ноември, срещу настоящия президент, представителя на демократическата партия Джо Байден. Сега, огромният, безпрецедентен, исторически, без аналог проблем е, че Доналд Тръмп е с множество обвинения, от четири различни юрисдикции, от различни щати, включително и федерални обвинения, и ако бъде признат по тях за виновен, го грозят нещо от рода на над 100 години затвор. Но американската конституция е проектирана така, че някои неща могат да те спрат от това да се кандидатираш и да бъдеш избран за президент, но не и присъди и затвор. Тоест, чисто хипотетично, Доналд Тръмп може да бъде осъден, може да бъде да влезе в затвора и оттам да спечели президентските избори на Америка. Хипотетично е така. Нищо в Конституцията не го спира да го направи. Слушаме ви. Здравейте, господин. Ще се върна на изказването на първия зрител, който имахте, за това, че 3 милиона българи са отишли в чужбина да търсят своя по-добър хал и голяма част от тях станаха слугинаж в Европа, чистачи, метачи и какви ли не, като там имаше много лекари, архитекти, каквито да се сетите, но те трудно бяха допуснати до техните системи, всичко това се знае отдавна. Обаче другата истина, която той не каза, е, че другата част, която остана тук в България, тези 5 милиона, те са абсолютно същите. Тук останаха под мазачи, под дизурковчи, награждачи и т.н. Тя да видим какво става по разни министерства, какво става горе по парламента, какво става по разни агенции. Не е ли същата работа? Калинки, малинки, не знам, тежки бравинки. Ами, я си помислете, тук в последно време, аз, например, смятам, че от декември месец някъде, от изявите на Тагарев в Америка, започна в медиите, пък гледам и във вашата медия, почва да се налага автоцензура. Избегва се някои теми и ако тръгне някоя тема на някъде, ще я прекъснеме, ще я замажеме, няма да се договори до края. Аз смятах едно време, че тази телевизия ваша е доста по-свободна, обаче изглежда не е така. И това говори, например, ето отдеве. Зрителът говори една-две минути, вие говорите 5 минути. И да говорите нещо по-различно, вие повтаряте едно и също. Добре, за тази жена разбрахме какво е казала и какво направила. Както знаем и за Тръмп. Ако искате да чуете мнението на тези зрители, които все още ви гледат, дайте им възможност да се изкажат. Не бива да се слага автоцензор, а автоцензорът вече е в ход. Като погледнете и в другите телевизии, но тя е във вашата телевизия. Кажете тема, кажете коя тема според вас се цензурира, господине? Коя тема? Ами като някой, ето, захвани някой от вашите зрители, захвани някоя тема, нещо за политиката, за нещо това, това, и ако нещо не е удобно, намерихте пиво и повод да се подмажете на културното министерство. Не, че не е го направила. Тя го направила от клуба на срама, защото като погледнете всичко само, което се случило в България, аз, например, знам, че и виждам, всеки път, когато Петков, Тагарев, отидат в чужбини и се върнат, България не е чака нищо добро. И не се говори за това, само някои от вашите колеги говорят, докато вие и вашата колежка, която е утре в четвъртъка, она е пък се отделала някъде горе в тия... Господине, ето вие, обаче вижте, господине, вие говорите за това, сега и никой не ви спира, нали? Вие критикувате тези политици, просто тази власт. Просто няма да накъде да не ме спрете, защото съм ми последен зрител. Аз миналия път ви казах,
малко или много оставете зрителя да си каже какво, какво си мисли. А този зрител иначе да каже много повече какво. Например, спях се този пенсионер и инженера, който ви говореше за българските железници. А там има много какво да се каже. И не е само там, има и на други места. Така че бих ми посъветвал поне веднъж изгледайте едно ваше предаване, да видите дали ще бъдете доволни от него. Желая го искрено. Господине, благодаря ви. Надявам се, имате предвид всичко това като една конструктивна критика, защото никой не е безгрешен и всеки трябва да търпи конструктивна критика, както водещите, така и зрителите. Между другото, нали знаете, че доведена до крайност логиката всеки зрител винаги да бъде оставен до края да говори, няма да остане време за другите зрители, но ние ето веднага следваме вашия съвет и веднага включваме следващия зрител. Слушаме ви. Добър ден, България 24, добър ден, господин добър ден. Апостолов. За съжаление нямам много време, но затова само едната тема ще разгледам, която е по-важна за мене. Някъде преди... Всъщност ще ви попитам, вие против свободата на словото ли сте и свободата на мненията? Не сте, нали? Кажете, да. Сигурно не сте. Не съм. Сигурно не сте против езика на злобата и... Аз съм, знаете ли против кое съм? Против? Ти сте против езика на злобата. Против, да, глоби, против, аз съм против глобите на регулатори, които така, си така, казали, ясно, че някои думички са лоши. Това не е толкова важно в момента. Не е толкова важно, важно в момента. Да. Преди около месец във вашето предаване се обади един от Средна гора, една от качалка, която просто се упражняваше своите възможности и диагнози си, прехвърляше неговите върху мой гръб. Вие се усмихвахте хубаво, както и да не го прекъснахте, добре. Аз успях да преглътна тези обиди, както и много други обиди, но ето на, преди четвъртък... Не допускаме обиди, само да кажа, господин, обиди точно, не допускаме. То, не, без обиди. Не, моля ви се, не може човек да се упражнява върху психически, да се прави на психиатър, върху гърба на някой друг зрител. Ние всичките сме зрители, не се познаваме и не може човек да обижда друг. Сега, преди миналия четвъртък, съгласен сте, нали? Кажете. Миналия четвъртък, пак една другарка, звеноводка или дружинна ръководителка, не знам точно, се опита пак да влиза в ролята на докторка по психиатрия. Аз нямам нищо против цивилизован спор, с аргументиран, естествено, но тъй като те са с промити мозъци, неандерталско и първично мислене, не могат да влезат в такъв разговор и стигат до обиди. Сега, на вас и на вашите колежки, правото е да прекъсвате и би трябвало да прекъсвате или да изключите такива зрители, да ги предупреждавате, което не го правите до сега. А ако не продължи това нещо, този психически тормоз над моята личност, аз ги предупреждавам, тази другарка, не знам откъде си, от някакво село, и ще взема нещата в свои ръце, така. Ще издиря, ще я дам под съд. Добре. И ще я вкарам в затвора или в лудницата, откъдето е избягала. Добре, господин, окей. Имам и още една тема, но ще оставим за другия път. За следващия път, наистина, благодаря вече ви. Да разгърнете. Благодаря ви, аз, господин. Благодаря ви много. Благодаря ви, приятен ден ви желая, успех. На финала просто е редно да споменем отново, че тук обидите в лично качество, които не са свързани с аргументи и с наистина цивилизован възпитан спор, не се толерират. И от предаване до предаване, в едно предаване някой зрител може да бъде прекъснат заради времето или заради дума, която е неподходяща, но в следващото предаване да има възможност цивилизовано възпитано, без обиди, да изреди всичките си аргументи и да има много повече ефирно време. И обратното, т.е. тук няма някакъв закон, норма, квота, ти сега ще говориш 30 секунди, всичко зависи и от темите и от начина, по който те се разгръщат. Аз мисля, че зрителите на нашата телевизия са едни от най-цивилизованите, най-възпитаните, с най-богат речник и с най-интересни възгледи. И така, следващия път отново ще имам възможност да ги чуем, да ви чуем и да разгърнем някои от най-интригуващите теми. Сега заедно бяхме части от тази реакция към скандалната статия за Аз съм българче. Аз със сигурност се радвам, че обществото успя да покаже своето мнение. Аз съм Владислав Апостолов. Вие останете с програмата на телевизия България 24 и до следващия път.